Ко става точно, аз съм Рос и... Добре дошли в Заразно звук 4, където... Познайте... Ще се сблъскаме отново с тези изручета. О! Някой запазва тук с шпица помпа за мен. Благодаря. О! Тези неща между другото не ми трябва, тъй като аз нямам магнум. Трябва да ги продам, може би. О, вземи, какво взема? Вау, как я видя тая граната? Какво подявате това? Тъкво се зарадвах. Я видим на къде може да ходим. Така, тук по принцип не е задушително се ходим, но предполагам, че има нещо интересно. Горе, долу. Оф, те... Какво е това, бе? А, добре. Това ли бяха тези, бе? Боже, аз искам откъде ми е познато това. О, той е голям. Добре, как да го носи? Бум, баки, бум, баки. Вече, чрез така не ме плаши шпич. Не да изпробваме тя с шби. Бум! Какво? Как бе? Не! Чакай малко, аз... Вау, бъде съм, че има спокъв всичко те. Да фак? Дай парите! Окей, това беше сразу. Нямам предвид. Добре, не мога да разбера защо, когато го стрелим с обикновено оръжие, не можем да му... оцелим тези слони, пък трябва точно с това да стреляме. Но няма никаква логика. Ако му надупша цялото тяло, означава, че никой няма да ги оцеля. Това е... Няма логика просто. Така. Явно... Тук може би се правим някакви експерименти, предполагам. Ехо. Те с няма ли се движат? От тук е излязал явно оня големец. Надявам се да намеря повече неща, тъй като в крайна сметка имам чувство, че ще водим битка скоро с... или финалния бос, той в крайна сметка е доста наблизо и ще бъде доста тежко, защото нямам честно нито гранатомета, нито... почти на нищо нямам патрони. По един пълнител максимум. Същаме с помпа, ето. В момента откривам най-много такива билки, което е хубаво. О! Стреснаме, бе, човек! Ау, че си точен! Не! Така... Добре, сега тоя. Противодействието е така. Така. Ще взема ти MP сега, така да погледам. Имам известен брой. Така. Искам патрони. Добре, бе, откъде ме стреляш? Абе ти? Ти не умря ли? Опа! Чувам всякакви стърсаци в момента. Ти какво гледаш, е? Нещо интересно ли имаш? Аааа, това ще се заплашваш.
Не! Не, защо точно... Не! Не! Какво беше това? А, той си го... Сам си го... Трябва в... Патката! Оооо... Боли го! Трябва пак патката! Оооо! Ау! О, помогете патката ми! Оооо... О, слава богу! Това беше тако съм. Не съм срещал там магазинерче. Така, значи... Нека да направим така. Ще използваме граната. Така. Бягаме сега. Чака, да не го убих с... Чака, ооо! Брате, не знаеш какво те чака! Уу! Окей! Така ми харесваш. Добре, имах още... О, какво искаш, бе? Това ли искаше? Дай се. Но... Това ли искаше? Това ли искаше? Седем. Аз по-предел си и хапете си. Само викат те, а те не са да ги учили малко на възпитане. Кой знае какво е кът? Така... Един път пишката, два пъти... Чай малко аз трябвам пишката, така ще се държиш по кръка, бе! Е, си блан! Няма да мога да правя пърш секс! Еми, така е... Много тъжно! Така... Тук е поема... О, още пари! Добре, за какво са ми тези пари? Не мога да си купам нито патрони, нито има такъв продавач. За какво са ми? Така. Браво ли? Уникален. Така, нека да ми сега на кетра да ходим. Окей. Мисля, че... Долу. Тук има някаква ловка според мен. Здрасти! Кел! А, добре! Чао! Събита на... О, бе, неща за земя. Аааа! Виж какъв си муха сега, за кого направи? За колко да прави сега мухло? Пълен мухло. Така. Айде ме ти, нали падна или път? Аааа, аз да... Така, аз се разбирам, така... Не! Не! Казах! Не! Така... Ооо, много ли сте големи?
Я да видим как върчиш. Добре, горе до 8,5. Следващия, моля. Хайде бе, този конкурс да не е вечен. Така. Вие двамата. Така, заповядайте. Окей. Какво трябва да правя? Оу. Добре! Стрелям се в краката, както дяволите. What the fuck? Аз си играя с пъркане, човече. Ей, вот нещо направя! What the fuck? Така, оф, слабо. Комбайн. Ето пак останем без да се уръше. Не, не. Колко сте, бе? Колко сте, бе? Този път обаче ги направихме работите. Ауч! Ауч! Трябва ми билка веднага. О, не, не екземен. Комбайн. Комбайн. Ох, Лия! Сега, доколкото сещам, това някъде беше долу. О, я тук може да бъде интересно. Ноп. Йеп. Сега, къде беше това? А, ето го едно, едното. Така. Е, все пак трябваше да ги убием, значи, окей. И тук беше втория бутон. Оу! Пиу! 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 Не! Добре, така! Ще го убият! Не, не, беше нужда това. Както дяволите, поставям с ръката, а куча му излиза от главата. Е, това ако ми е мислите. Така, това даже не знам къде се намира в момента. А тук долу не съм слизал. Така, ооо. Екшенът свърши до тук, само че знам, че скоро ще има още нещо, предполагам. Може би насам. А да, насам, насам всъщност. Така. Бум! Оф! Дайте ми малко почивка, бе! Дайте ми малко почивка на моята бедна душа! Какво съм ви направил? Така, и... О, не! О, до дяволите! То смям... Не! О, то смям не ли да го правя това всеки път. Аз преди точно това...
се опитвах да не ги стреля в колата, за да не се появяват от колата им, а то... Той слези, че е малко така на случайен принцип. О, Ашли! Ау! Ние ще изпратим в космоса! You'll soon harbor an awesome power. Yet it seems you would rather choose death. I'm taking Ashley back, whether you like it or not. Ah, the audacity of youth. Какво бе? Вау, ей да ми помогна. Това е тър, добра ли е, лоша ли е? Супер. Кефи обаче как изобщо не му пука. Настрелете ме. Тя... Окей, спечели ми време. Аз ще влизай в кофата за покуп, моля се. Така... Тук тя може да се запаметява някъде. Май има. Welcome! Някъде му може да предложиш. Got a selection of good things. What are you selling? Така... What are you buying? Окей, така, купих си ракетомет за всеки случай. А това какво е? Оооо, записките да го изпеят. От първоначалните нива на разследването ние търсихме безопасни и практични премахващи процедури на плагите. По ирония, истинската цел на разследването не беше да няма начин да се махне плагата от инфектирания човек, а да може... Но плагата да се премахва изключително трудно от тялото. Какво? Нещо тук е бавим имал грешка. Но накрая открихме, че плагите могат да бъдат премахнати като се изложат на специална радиация. Единственият натък на този метод е, че е много болезна процедура, след като плагата се разпрострява под нервната система и вероятно за да увреди съзнанието на приемника. Друго, което трябва да се спомене е, че ако плагата порасте, премахването и може да убие носителя, но може би смъртта не е толкова лоша, като си замислиш за алтернативата. Да, съгласен съм тук всъщност. И аз така си мисля сякаш, че е по-добре да умреш, отколкото да станеш такова зомби. Просто... Каквото е там, те не знам, те са псевдозомби някакви. Уоооо, честно ли? Я да пробваме новата огнева мощ. Как беше? Как беше? Чака малко. Ела. Така, сега ще ги изчакали му тук отгоре. Така... От един път. От един път. Аз. Шет. Лиан, знай си. Ти си моят герой. Ти отново успя да ме спасиш, въпреки всичко. Мисля, че ти си мъжът мечта за мен. О, не. This hunk of junk? I don't know about this, Lian. There's only one way to find out. You operate. Ко? Това е да махнат плагата. You sure you want to do this? Yeah. Айде, дай. Right. Here goes nothing. Uh.
Остров. Много кефи, аз ще без нищо да я кажем. Без... О, браво. Yes, вече не е в нас. How are you feeling? Like a million bucks. I thought you were gonna die. Да, лично се че много притеснява. Guess I'm up. А тя ще умре сега, стоп, стоп, стоп. You okay? I don't know about you, but I think it's time we go home. Ай. Това ли беше? Окей. Добре, ами 75% съм бил точен. Говоря да 80% зомби съм бил и не съм умрял. Просто аз съм най-добри кости горе. Окей, то ще приключваме до тук. Не знам да беше това последната глава преди финала. Мисля, че да. Щом не пише. Да, финалната глава е следващия път. Така че, до тогава.